Вие сте с особената емисия на новините на Плюс Нюс. Аз се казвам Калинка Червенко, това до мен е Боби Бобрев. и ще ви представим водещите новини от нас през изминалата седмица. Водещата новина от днес е: една баба стъпила на слива. Това се случва в село в Индийска област в Запия. В същото време в известен столичен супермаркет мъж се опита да плати 2 кг кайсии и то с котка на касата. Вечерта бяха наблюдавани от минувачи две риби на сухо в град Русе. Две от участничките. Но в конкурса на Мис България 2024, който се проведе в град Варна, бяха дисквалифицирани, защото се биеха с дъвкани дъвки. Топ новина. И сега 3, 2, 1. Топ новина! Топ новина! Топ новина! Сега заедно да го кажем. Топ новина! Мъж, дегизиран като клоун, всеки ден обикаля около 12 часа до 1 часа на обяд из селата и какво прави? Краде домати, малини, чушки и рози. Да, опитва се да... Това е сериозен случай, дами и господа. Ако видите нещо, позвоните на 342 номер. Ние ще вдигнем и няма да ви обърнем със силно внимание, но за обичаме всеки случай, защото все пак сме длъжни това да го кажем, Да. понеже такива престъпления са много сериозни, дори повече от убийствата, които се случват. Това са домати, говорим за домати, за кайси, за праско и така. Извинявай, Калинка, колко ще ни платят? Ще го извинявай. Сега ще ви включим към пряко. Току-що ни се обадиха и казаха, Елена Петрова, да, че са заловили на местопрестъплението господина, който е депортиран. Сега веднага ще ви включим. Прясно. Какво правите тук? Защо крадете вие на хората малините? Какво е това безобразие? Кой ви е дава право да ме снимате? Кои сте вие? Ама не може така. Вие не може да нарушавате закона. Това са на хората. Кайсиите, малините и доматите. Ама аз не съм сериен крадец на хора, на крадец на домати, баби и маслини. Моля ви се. Не, почакайте. Ще извикам полиция. Полиция ще извикам. Къде ви чихачи? Какво е това нещо? Това е безобразие. Сега ще ви хвана и ще ви затворя лично аз. Ама вие пак сте тук. Ще сезирам прокуратурата. Телевизор да не вижда. Прокуратурата ще сезирам. Какво може да кажете по този въпрос? Защо го правите? Ама моля ви се. Защо не работите? Моля ви се. А крадете? Ама моля ви се, не искам. Не, Това е ще безобразие. Къде е Не ми самостоятелността? замахвайте тази кирка, защото ще ви набия аз. Къде е личното пространство? Ето, идва полицията. Това всичко е зимна площ. Това е мое право. Аз мога да ям. Аз съм гладен. Аз съм сериен клоун, но съм гладен клоун. Не може да правите това нещо. Ио. Първата спортна новина. Вратаря натека гол до голко на връбче. По време на срещата си изпека дърветата на село. Може ли да покажете как се хваща връбче? Интересно. Шахматистът, който играе шахмат, кой човек заспа по време на важен турнир, след като дълги нощи е анализирал своите ходове. От тя тенисистът Сантос Хорхе в края на сета си фъхна топката при другите две. И къде? Никой не знае. Знаем. Само може да гадаем. Беше установен и фалстарт на конното състезание в Листопадово, където конят на Панчо стартира без Панчо. А по-късно той беше намерен да лови мухи, как? С турбички при Неля, Сийка, Маринка. И нека сега да се върнем към, да хвърлим поглед към времето, което ни очаква. Ние чакаме температурите да се движат между може би трябва да се взема яке и това е прекалено топло за яке. Тоест, не е сигурно. Как точно? Колебливо е. Колебливо е. А по обяд може да върнете крака с него на дивана и просто да спите спокоен сън или просто една дрямка, защото навънка ще пръска яко от дъжд. През обедните часове ще духа вятър от страната на хладилника, по-късни часове посока белия трон. Това е интересно. Обаче заради това торнадо, което ще се случи всъщност, слънцето сутринта няма да изгрее от запад, т.е. изток ще изгрее от запад. Нали, разбирате? По принцип то изгрява от изток, но този път не е. За другата седмица? Какво ще се случи? Кажете, господин Бобрев. За другата седмица все още не е ясно какво ще се случи, но ще погледнем през прозореца или ще погледнем нагоре. Според зависи дали сме вкъщи или навън. И тогава ще преценим и ще ви уведомим, ще ви държим в течение. Да, когато погледнем какво е времето, но всъщност така като гледам няма мухи, господин Бобрев, така че може би няма да вали, но гледам и краката. Добре ли са? Добре са. Не, няма да вали, така че за всеки случай все пак се вземете чадърци, защото ние всъщност не сме специалисти, ние разбираме от тези неща, но това е нашата прогноза за времето. Установяваме всичко на база на това дали има мухи или няма.
И новини, Калинке. Извънредните новини не са ми дошли отгоре. Все още, така. Но се надявам, че до утре нещо ще се случи, да можем да разкажем на нашите зрители на Плюс Нюс. Всъщност, Внимавайте да не завали, пазете си дрехите, скрийте ги добре вкъщи. Поливайте си редовно розите, когато не вали. Късайте си доматите преди някой да ги е откъснал първи, защото виждате как се случва. Хора минават, клоуни, серийни, гладни. пък някой котка също може нещо да ви смачка розите и пък плужиците да ви ядат доматите, така че бъдете внимателни, бъдете на штрек, защото това е престъпление по всеки кодекс. Сериозно престъпление. И как да разберете, че има престъпни охлюви, които ви ядат малините? Те пускат следа, която блести. По-добре да прекратим. Калинка го установи днес. Да, стига толкова вече. Да си лафим. Подкаст. Ето почне да вали. Супер. Всъщност излагах много. Значи, времето не е толкова приятно, колкото ви представихме. Просто взимаме определена сума хонорар и така ни е наредено по сценарий да ви изложим за времето. За живи... Тук ни говорят, отгоре ни говорят, от всякъде. И се получава много Аутокюто е зад камерата, QR кода е на масата. Да се взима.